Йо-йо-йо! Йо-йо! Как е, даде? Идеално е, перфектно. Това е така хубав ъгъл. Ма доста е тиха колата, нищо не се чува вътре. Така трябва. Така, както трябва да бъде в едно BMW 750 EL X-Drive на 100 км. LE. LI. Да. Така трябва да бъде. На 2 дена и на 100 км. Чисто. Тихичко. Да. Наблюдаваш и пътната обстановка внимателно. Всичко наблюдавам. Добре. Тук даже знам, че има камера. Естествено. Кажи, искам да благодаря на целия ми екип, на всички хора, които стоят за това. На майка ми, на баща ми. Без това, без тях нищо няма да се случи. Да. Нищо от това нямаше да е възможно. Без вас. Благодаря на брат ти. Ще му го пратим на него клипчето. Георги, на тебе благодаря. За това, че си по-големия брат, който винаги ме е подкрепял. Естествено, най-вече. Минимум.